Здраво, приятели на нашия видеоканал MV Automotive. Днес сме приготвили нещо, което мисля, че е доста интересно и особено за нашите географски ширини много полезно. За проверка и почистване на бензинови дюзи. Знаете особено, че при нас се кара и много на газ и дюзите в много кратък срок се замърсяват, спират да работят както трябва, колата не пали добре, притриса и така нататък. За целта имаме 4 дюзи, в случай от мерци свалени. Първото нещо, което може да се замери дори на автомобила, ако имате някакви съмнения, да примерим съпротивлението на дюзата. Има механична част, която е впръскването и вече електрическата част. При работа на автомобила, когато дюзите са на бензиновата рейка, рейката дига налягане в горивото, бензина се пълни и тогава идва реда на електрическата част. Компютъра подава напрежение, дюзата отваря, впръсква, следваща и така нататък. Но при един от двата компонента, неработеща електрическа система, дюзата няма да отвори и дори да има налягане в рейката, автомобила няма да запали. Другия проблем е при замърсена дюза, тогава дюзата ще получи електрически сигнал, ще отвори, но или няма да впръсква изобщо, или ще пикае в цилиндъра, неправилна работа на двигателя, води до изгаряне на бутало и така нататък. Все проблеми, които са много неприятни. За да се установи, първо ще започнем с електрическата част. Нужен е мултиметър. Поставяме мултиметъра на съпротивление, в случая нашия електрически, автоматично съпротивление. Двете пинчета, трябва да сме сигурни, че е добре настроено. Ето, измерва съпротивление. Около 15 ома. Проверявам в същия ред всичките инжектори. 15 ома. Когато мерите съпротивление, изчаквате около 2-3 секунди, за да имаме показания и да сме сигурни, че замерването ни е правилно. Така, и 4 дюзи са с 15 ома съпротивление. Дюзите са от към електрическа гледна част са работещи. Тогава вече остава да пристъпим към самото почистване на дюзата. За целта всичките дюзи в горната си част влизат в рейката. Трябва да примахнем първо гумения опръстен. Подготвяме си и 4 направо. По желание, ако не сте сигурни в опръстените, може да бъдете заменени. Продават се комплекти, опръстен за отдолу, частта където влиза в двигателя, има опръстени за отгоре, където влиза в бензиновата рейка. За почистването на дюзите ни е нужен клинер, доста видови са, да прави добра струя и едно съпротивление, едно приспособление, всеки сам може да се измисли как да го направи, с по-мек маркуч, по-дебелко, което да влиза в дюзата и да може да го свържем вече с клинера. Трябва да е абсолютно добре направено, за да държи налягане. Другото, което ни е нужно, така наречените крокодилчета и да имаме напрежение препоръчително около 9 волта. В нашия случай ще използваме този уред. Настроил съм го на 9 волта. Слагаме гущерчета, няма значение как са. За плюса и минуса. Идеята е, че когато подадем налягане с клинера, той се нагнетява вътре и трябва да имате прекъсвач. Когато се отваря, дюзата се чува, щраква, отваря, затваря. Сега ще покажем как, но преди това е добре да зачистите и челната част на дюзата. Сипали сме предварително в чашката малко клинер. Може да потопите с леко почистване и след това директно с клинера да почистите. Предполагам, че се вижда от една дюза колко
боклуци излизат с микрочастици, които влияят изключително негативно на впръскването. Същата процедура я повтаряме с останалите 3 дюзи. И сме готови с челната част. Тогава вече трябва да се хванем приспособлението. Дайте всичко да ви е здраво, да е добре нагласено. Една чашка за накрая и задължително ползвайте очила. Много е важно, защото ако пръсне в очите е проблем, веднага се измийте с вода. И сега ще видите как става цялото нещо. Подавайте с клинера на затворена дюза, за да може да нагнети налягане. В момента е нагнетило. Повтаряйте процедурата няколко пъти. След като сте направили процедурата, трудно предполагам се вижда на камерата, но пръскането е коренно различно, докато преди това беше почти директна струя, сега се разпръсква и определено е дюзата, или така наречен инжектор, разбира се, както искате може да му кажете, е проверена. Разкачаме приспособлението, опра стена. Както казах, може да използвате и 9 волта батерия. Най-важното е да е лесно и да имате прекъсвач, за да може да отваряте и затваряте дюзата няколко пъти, докато наистина не получите така желаната струя. Същата процедура повтаряте и с останалите дюзи. Инжектори няма да я показваме. След като всичко е направено, проверено, сигурен си, че работи от към електрическа част, почистени. Проверявайте си на напрежението, което идва от автомобила, съответно на буксата, която идва от автомобила. Въртите, виждате напрежението. След като сте проверили всичко, това ви отпада като проблем по автомобила. С това ще завършим за днес. Ако ви е харесало, сабскрайбвайте канала, за да качваме повече полезни видеа. Ще ни помогнете много. Дарете по един лайк и до следващия път.